Тази година дупките са двойно повече от предходни години. Няма някой да не го вижда. Казвате края на март. Виждам го и аз. Края на март започнахме, сега края на март заваляха и дъждове. Не е хубаво да ги асфалтираме и след 2 дена да се дигне асфалта. Да, казах края на март, мисля, че днес са започнали вече с малките такива, които са със студена фракция. Така че студеното асфалтиране започнало. Това са малките отворени дупки. Тя ги започваме на другата седмица. Надяваме се и на време. Вече започва, дори в дъжд ще почнат изрязването. Идеята е да станат готови за цветница. Не знам доколко ще можем да станем готови с цялата част. Няма да можем да станем готови, но тук централната градска част и улиците да ни бъдат измити и да почнем да затваряме дупките и тези кратери, които имаме из целия град. Наистина е тежко, но пари за това, специално за кърпенето сме отделили. Ще го направим, защото положението става нетърпимо. Виждам коментарите на хората, не влизам в словесни диалози, защото е мой ангажимент те да бъдат оправени. Ще бъдат дори с малко забавене. Наистина, надявам се, възможно най-много обем да свършим до Цветница и продължаваме след това да бъдат възстановени максимално площи. Дори на спонсорства, така в определени моменти, където се работи, но основно общината ще свърши работа.